Здравейте! В серията клипове "Опаковай надежно, изпрати сигурно" ще ви покажем как да опаковате правилно, бързо и ефективно, когато изпращате пратки с Speedy в страната или чужбина. При опаковане имайте предвид два основни принципа. Първо, най-важното е пратката ви да пристигне сигурно и неувредена. В противен случай, ако сте продавач, клиентът ще бъде недоволен и вие ще загубите и клиента, и парите си, а ако пращате до близък, ще разочаровате получателя. Второ, опаковайте бързо и ефективно, защото добре изградената система на опаковане ще ви помогне да спестите време и пари. Научете се да избирате най-подходящите опаковки за съответните продукти, според техните размери, тежест и съдържание. В този клип ще ви покажем как да опаковате буркани и хранителни продукти. Първата стъпка е да подредите прегледно пред себе си нещата, които ще опаковате, опаковъчните материали и всички други необходими инструменти, като ножица, макетен нож и други. Опаковайте всеки буркан в плътно прилепващ дебел найлон или плик, който да не позволява евентуално разливане на продукта. Обвийте всеки буркан индивидуално с няколко слоя бабъл фолио. Хранителни продукти можете да поставите в пластмасова кутия, която след това опаковайте плътно в транспортно фолио или плик от дебел найлон. Така ще ги подсигурите срещу изтичане, миризми или увреждане. Изберете подходящ по големина кашон. Не го препълвайте. Ако е необходимо, използвайте по-голям кашон и допълнителни уплътнения. Уплътнете първо дъното на кашона. Между отделните продукти и стоки са препоръчителни подходящи разделители от стиропор, твърд картон или намачкана хартия, които да изолират предмета от останалите и от външната опаковка. Не уплътнявайте прекомерно празнините в кашона. Нарочно оставените малки празнини поемат въздействието на силите по време на транспорт и те не се предават върху стоката. Кашонът трябва да бъде сигурно запечатан. Препоръчително е да подсилите всички ръбове с опаковъчна лента. Ако прилагате документи като фактура или писмо, те трябва да са отделно опаковани в непромокаем нейлонов плик. Поставете етикети или напишете чупливо от всички страни на кашона, но имайте предвид, че те не заместват добрата опаковка. Тези етикети са само за информация. Така, опакованият кашон с буркани и храна е максимално подсигурен срещу увреждане и готов за изпращане и транспорт. Гледайте и други клипове от серията ни "Опаковай надеждно, изпрати сигурно".